Вие сте с борсовата информация по AgroTV, аз съм Владимир Христовски, здравейте! Последните дни на месец октомври донесоха съвсем минимални корекции в цените на основните зърнени контракти по световните борсови пазари. Котировките на пшеницата в САЩ паднаха с 1 долар до 384 долара за тон. Тези във Франция останаха без промяна и останаха на нива от 343 евро за тон, както и тези в Украина с доставка до Унгария 280 долара за тон. Руската цена слезе с 2 долара до 323 долара за тон. След като цената на американската царевица се повиши чувствително преди седмица, сега имаше добавка от 8 долара до 365 долара за тон. Във Франция добави 1 евро до 339 евро за тон. В Русия обаче отбеляза спад с 9 долара до 296 долара за тон. Цената на ечемика във Франция също отиде нагоре с 4 евро до 306 евро за тон. В Русия падна с 5 долара до 285 долара за тон. След кратък застой, рапицата на Euronext продължи възходящия си тренд с увеличение от 13 евро до нива от 645 евро за тон. Цената на нерафинираното слънчогледово олио на борсата в Ротердам, доставка октомври-декември, поевтиня с 50 долара до 1330 долара за тон. А тази на рафинираната захар отново се върна надолу с 30 долара и 10 цента, достигайки до 517 долара и 20 цента за тон на борсата в Лондон. Под кръг зърно на Софийската стокова борса котировките след сключените миналия месец сделки за хлебна пшеница на 719,50 лева за тон са стабилни и търсенето за големи количества остава на начална цена от 680 лева за тон. Фуражната пшеница в големи количества се търси на 615 лева за тон. Предлагането на фуражен ечемик дава котировки на цена от 665 лева за тон. Това на царевицата е на 650 лева за тон. Има заявки за покупка на маслодаен слънчоглед на 1000 лева за тон. Под кръг хранителни стоки, цените на основните стоки продължават да бъдат стабилни. Има предлагане на пилета клас А, замразени на 5,80 лева килограма и на яйца на начална цена от 27 стотинки на брой. Под кръг индустриални стоки на Софийската стокова борса през седмицата традиционно се търгуваше с енергоносители. Пелети в турби се продаваха на 870-880 лева за тон. Дизелово гориво се изтъргува в рамките на 2725-2820 лева за 1000 литра. Бензин А95 между 2408 и 33 до 2450 лева за 1000 литра и бензин А100 на 2700 лева за 1000 литра. Газпропан Бутан се продаде на цена от 950 лева за 1000 литра. Това беше борсовата информация. Не смените канала.